игри на дронове, отнемане на правомощия на президента при назначаване на шефовете на спецслужби и заводи за барут. Но това след малко. Няма никъде задължително осигуряване в частен пенсионен фонд. Никъде, никъде. Тоест, вие искате у нас да бъде премахнато? Искам да стане европейско. Искам да стане европейско. Който иска да се осигурява допълнително, свободен е да отиде в допълнителните възможности, които дават частните пенсионни фондове. Но никой не бива да задължава осигурените лица да вкарват вноските си в частни пенсионни фондове. Задължително, пак казвам. Ще имаме малко над 3 милиарда лева допълнително от частните пенсионни фондове в фонда на НОИ, за да може да покриваме пенсии. А ако премахнем и максималния осигурителен доход, ще имаме други 5,5 милиарда, т.е. около 2/3 от дефицита на НОИ ще бъде покрит. Само тези две мерки. Бившият вице-премиер Николай Василев е тук. Здравейте! Чухте, Ваня Григорова предлага да отпадне задължителния втори пенсионен стълб. Здравейте. Какъв проблем ще реши това? Здравейте! Гледах предаването ви с госпожа Григорова преди няколко дни. За 13 минути, по мои сметки, тя каза 7, за да не използвам грозни думи като глупости или лъжи, 7 не особено коректни твърдения. Кое, например? Например, първото, чухте ли сега българския пенсионен модел да бъде като европейския? Ами тя твърди, че никъде по света няма задължителен частен пенсионен фонд. Така. Задължителен. И аз се направих труда да проверя. В Европа има 13 държави, където е задължителен. България е само една от 13 и още 3, които са, където е полузадължителен. Да ви ги чета ли сега да загубим цялото предаване? 16 държави. Тоест тя прави цяла политическа кампания. Вие започнахте с думите към нея, че тя е вдигнала знамето на революцията. Тя цяла политическа кампания ще направи сега в цялата страна на тази тема и не си прави труда дори да провери в коя държава, например в съседната Румъния или в съседната Гърция, че има задължителен втори стълб. Така че това е първата голяма лъжа. И той е частен. Нека да уточним всичко. Задължителен частен пенсионен фонд има в 13 страни. И в още 3 има полузадължителен. Каквото и да значи. Това да не коментираме полузадължително, да не влизаме в такъв тип детайли. Но никой не бива да задължава осигурените лица да вкарват вноските си в частни пенсионни фондове. Ако се премахне втория пенсионен стълб, ще останат 3 милиарда от частните пенсионни фондове, които, разбира се, ще отидат в НОИ. В цялото си интервю тя демонстрира много силни познания по аритметика, което е дайте да събираме и да умножаваме заплатите и доходите на по-богатите и по-успешни хора с някакви нови данъчни ставки или социални осигуровки и ще съберем някакви милиарди. Това обаче не са знания по икономика. Това, което би станало, както е станало след 9 септември, ако всичко бъде национализирано, цялата частна собственост, включително и някой да прилапа 26 милиарда натрупани в частните пенсионни фондове, за няколко дни, месеца ще оправи нещата в държавната пенсионна система, след което цялата държава ще се сгромоляса и накрая ще стане бедна, както остана. Защо? Ако тези пари влязат в НОИ, няма ли този дисбаланс да бъде покрит? Който съществува сега. Ами, знаете ли, още в Римската империя, в романите сме чели, че като закъса бюджетно Римската империя, императора си избира някой голям богаташ, олигарх, взема му всичко, него го изгонва и така продава и връзва бюджета. Това не е правова държава и не е пазарна икономика. Това е една комунистическа държава, която хора като госпожа Григорова много обичат, но тя не връща десетилетия назад. Тогава кажете, каква е ползата? Тогава аз така ще обърна разговора. Каква е ползата от частен пенсионен фонд, който е задължителен? Каква е ползата за нас, работещите хора? Солидарната система предполага следното. Хората, които работят повече и изкарват повече, плащат големи социални осигуровки и плащат пенсиите, включително и своите, включително и на тези хора, които нищо не внасят. Както знаете, около 1/3 от сегашните пенсионери са на минималната пенсия, което означава, че те по принцип трябва да получават по-малко, но държавата все пак е сложила един доста голям праг, за да могат всички поне да получават не малко, може вече към 600 лева.
Ще ви кажа, че в моята младост в Великобритания, като млад инвестиционен банкер, аз имах обратния случай. Мен ме попитаха тогава, завършил студент: ти искаш ли британска държавна пенсия или искаш всичко да слагаш в частните пенсионни фондове? Аз казах: не, благодаря, не искам вашата държавна пенсия. Всичко моля в частните фондове. Ето това е другия модел, който аз вярвам повече. Защото той в по-голяма степен стимулира хората да работят, да се осигуряват върху реалния си доход, а не върху измислена по-минимална заплата или изобщо нищо да не внасят, да работят на черно, защото знаят, че тези спестявания са техни. Колкото повече вземаме от спестяванията и от изработеното от, да ги наречем, по-богатите хора с по-високи доходи, толкова повече ги стимулираме те да укриват данъци или да се изнесат в чужбина и никой да не плаща високите данъци и осигуровки. Какво казвате вие? Ако аз внасям задължително, отбелязвам, частен пенсионен фонд, аз ще вземам по-висока пенсия от човек, който не работи или укрива доходи, или е на минимална работна заплата? Ще получавате от втория стълб, т.е. от частните фондове, очевидно повече, защото там човек получава толкова, колкото е внесъл, плюс натрупаната доходност. Нека да цитирам още няколко проблемни цитата от Ваня Григорова. Освен, че каза, че няма никъде в Европа такова нещо, тя също смята, че тези лоши капиталистически фондове инвестират парите някъде. Да й кажа какво е това някъде. На световните борси това не е нито хазарт, както тя го нарече обидно и пренебрежително. За последните 16 години американската борса, тъй като тя е най-голямата, затова я казвам, в долари основният индекс се е увеличил 8,3 пъти. Тоест инвестираш $1, сега имаш вече $8.30. А заради валутния курс, ако беше инвестирал €1, сега са €9.30. Тоест близо 10 пъти са увеличени парите за 16 години. Това е хазарта на госпожа Григорова. Също така, тя 2 пъти повтори, че там загубите са гарантирани. Загубите били гарантирани. И това го казва човек, който разбира от инвестиционния процес, колкото аз разбирам от готварство. Тоест, тя е икономист, доколкото знам по образование. Не от този тип, който разбира от инвестиционния процес. Добре. Обаче има още една тема, заради която ви поканих и ми се струва важна. Международният валутен фонд даде странни препоръки да отпадне плоския данък, да се увеличат осигуровките, изобщо да се замразят заплати в държавния сектор. Как гледате на тези препоръки, които, пак казвам, не са задължителни, но са препоръки? Познавам добре как работи Международния валутен фонд и съм имал честта като министър на времето да имам работа с тях и имам високо мнение за техните икономически политики. Те помогнаха в труден период и на България и на много други държави да се спасят от пълен разпад. Сега, това, което каза Международния валутен фонд, е доста по-дълго. Знам, аз нямаше как да прочита всичко. Но на първо място те искат да няма дефицити, с което и аз, което постоянно ви казвам във всяко предаване. А ние ще имаме ли дефицит? Ще имаме огромен дефицит, което става най-вече чрез намаляване на разходите. Тоест, ако ние Кажете, какво значи огромен дефицит? Кажете число. В бюджета е записан 3%. Така е. С тези счетоводни, аз ги нарекох миналия път шмекерии, както искате да ги наречем, той отива повече към над 6. А ние изобщо няма да се вместим, според мен, в официалните 3. Може би официално ще сме 5-6, което заедно с счетоводните операции, които споменах, това е капитала на Българската банка за развитие и държавната енергетика, увеличението на капитала, отиваме нещо като 7 или 9%. Тоест ние много силно сме се запътили към румънско-френски сценарий. Аз това изобщо не го одобрявам. Вие помните, че съм традиционно най-големия критик на бюджетната политика за последните 10 правителства. От 21 година насам. Но според мен няма никаква нужда да се пипат данъците, ако се намалят разходите. И тъй като Международният валутен фонд е виждал много нереформаторски правителства по света и знае, че политическа воля за реформи се намира трудно, затова казва, като не намалите разходите, втория вариант е, за съжаление, да увеличите данъците. И аз се радвам поне, че правителството поне на този фронт удържа, тук и партии, по-десни партии, като ИТН и ГЕРБ, не виждам те как ще увеличат данъците, поне казват, че няма да го направят. официалната заявка на премиера. Но да съкратят разходите, което те не правят. Те само увеличават разходите. Как ги увеличават? Всяка година гласуват огромни разходи повече от миналата година. Тази година увеличението е може би с 23 милиарда от предната година. Моето предложение за тази година беше разходите с 15 милиарда по-малко, отколкото са. И ако беше така, първо щяхме да имаме излишък и второ, пак ще бъде най-щедрия бюджет в историята на България.
От какво щеше да се отреже? От кои разходи? Ако беше приета вашето предложение беше прието. Първо, държавната администрация е много раздута. Министерствата спокойно можеха да са с 3-4 по-малко. Цялата администрация може да е с 20-30% по-малко и повярвайте, ще работи по-добре. Аз знам за какво говоря. Публичната инфраструктура като магистрали, летища, пристанища, ЖП и ВИК, много актуално, може да се построи с частни инвестиции от концесионери, без нито един лев от държавния бюджет. Всички магистрали, милиарди за ВИК, за един мандат, всичко без държавни пари. Съкращаваме държавни разходи. Да се преразгледа политиката за ток. Това са милиарди. Да има спестовност. Тоест какво? Само да се увеличи цената на тока, да минем на либерализиран пазар и какво? И държавата да не подпомага целият частен сектор. Моята фирма защо получава субсидия за ток? Ние не искаме. Защо? Ама получавате ли? Не, просто цената на тока така е оформена, че държавата плаща разликата. Аз не смятам, че това е справедливо. Това е много дълга тема, но според мен държавата не трябва да плаща милиарди за ток и така до 100 години напред ли ще плаща милиарди за ток? Ами за промишлеността това не е ли? Ако за вашата фирма това не е проблем, а промишлеността как ще работи? Смятам, че ако не се субсидира... Пазарна икономика, държавата не трябва да субсидира всички разходи на промишлеността. На една фирма тока е бил скъп, на друга найема е бил скъп, на трета заплатите е били скъпи, на четвърта суровините е били скъпи. Това пазарна икономика ли е? Тоест, ако държавата ще дава безплатен ток и всичко на всички, това ми прилича на комунистическа икономика. На четвърто място спестовност навсякъде. В момента държавата не е в режим на спестяване, а в режим на най-голямото прахосническо харчене в своята история. Какво прахосническо? Над 100 милиарда разходи имаме тая година. Списъка е безкрайен. Всяко министерство харчи. Например, дали беше Сметната палата или някой друг си купил 25 автомобила тая година. Страхотно, ама точно тази година, когато сме издънили бюджета, всеки си купува всичко. Аз режим на спестовност не съм чул. Автомобили не са само те. Автомобили се купуват здраво. И последно 7 милиарда за увеличение на капитала на държавните дружества и на Държавната банка. Аз съм против. Защо? Това е дискусионен въпрос. Защо сте против увеличаването на капитала на ББР? Това за мен изобщо не е дискусионен въпрос. ББР в цялата си история е постигнала две неща. Нищо от това, за което е била създадена. Или в един период да раздава над милиард на свързани фирми с спорно дали ще ги получи Държавната банка обратно, на олигарси. Това не е никакво развитие, не е никакъв малък и среден бизнес. Или втори вариант, както тая година, да служи за втори държавен бюджет. Още 4 милиарда за държавни, общински и други проекти. Това е втори държавен бюджет. Ами що не го написахме в бюджета? Защото това е счетоводна шмекерия, която няма време да го обясня. Тоест, повече е шмекерия счетоводна, отколкото е корупционна заявка. И двете, разбира се. Няма никакво съмнение в това нещо. Щом държавата ще харчи за проекти, вие сама казвате. И другото е, вместо държавата да строи с държавни милиарди увеличение на капитала енергийни проекти, можеше да го направи чрез борси, капиталови пазари и частния сектор. Но сегашното поколение политици обичат държавната комунистическа икономика. Благодаря ви за разговора. А след рекламите ще разговарям с бившия премиер Стефан Янев.